Здравейте, Майнкрафтери, аз съм Пиро и това е поредният епизод в моята поредица. Тук с мен е Лоли БГ, мисля, че беше. Да, познав. И така. Сега ще ви кажа какво съм направил. Докато не снимах, събрал съм доста айрон. 30 айрон и нищо друго не съм намерил. В този епизод ще отиваме на лов за диаманти. То също нямаме. Извинявам се, ако ме чувате гадно, някакво двойно такова. Просто не съм си поправил. Не да ви покажа, тук завърших миичката. Нещо малко. Два честа, в тех няма нищо. Да. Старта са. Слизаме надолу. Тук около 4 стака стълби ползвам. Направо... Имам вече два лода, които оцелявам. Това тук е един стар бронешкан. Значи тук ще направя някакво басичко. Абе, умирам жирден, кутера на камара. Аз ще пия пуша. Така... Да, искам много, значи копавам тук бренч ще направим. Само напред. Че нещо става с Майнкрафт. И аз съм си взех храна. Може човек още в началото намерих лапис, е странно. Seriously? А? Сериозно? Иска ли ти кажа какво става с Майнкрафта? Не. Още да искам. Да си взех кофа, но си взех това. За другото журам живее. Там доста ресурси ще съберем. И няма диаманти. Вече имам две къщи вече имам. Една по едно селце и една забутана земята. Шо много. Сега отивам до Санстон вилиджа. Или аз играх на моя сигурно, на синглплеер. Не е хубаво. Играх ли с черпака? Не те чувам, знаеш. То се... Играеш ли с някакъв текчър пак? Не вики толкова. Какво? Камъчи тук. Не, гръмна. Просто гръмна. Нали искам да ти кажа едно нещо обаче. Така е едно нещо. Какво? Нали в Майнкрафта винаги като опираш, си губиш айтемите, нали? И? Ама е възможно да не ги губиш. И какво? Аз съм си написал тази команда за да си губя айтемите. Да. Хора, не може да намерим диаманти. Това не е добре. Аз тук пиша Game Mode, бе. Кол. Да, ето е вилята. Сега ще си я вземем. Учебната година свърши! Точно днес. Идеално. Окей, слони от тук. Опа! И став пред слони. Ох, Слон. съм просто. Събирам рестон само заради левел. Мога да направя някакво друго. Да,
машина. Ама, Също така обещавам, че ще направя сам машината, само че нещо там от 1.5.2 са го бъднали. О, това хубаво. Ще ми така няма време. добрата къща. Или до мината. Ето, диаманти. Yes. Най-накрая. И колко диаманта имаш, бе? О, стой. Тихо. На едно е 107 диаманта. Хора, това е просто невероятно. 8. Yes. Остана ми се падна. То 8 е максимум, който му събереш на мисля. Моля да попитам нещо. Това. Ти ли си хостера на този сървър 4 Vendetta? Не. Да. И бе... Хамачето ми първото. Ето си направил, нали там. С Икен там. Там си направил хамачето тя правили нали, там. Нали да стоят тайски нещо хранни. Не знам. Хора, не бяхме диаманти. Добре. На това се стремяхме. Сега знаеш ли какво ще направя? Не. Нищо, че съм толкова луд. Ще скоча от една планина. Също е храната. Гравел. Яко гравел. Скоча, ще съм луд. Чува се дали да изпълня тази мина и си мерхме диаманти. Остава в Майнкрафт, бе. Настрелвах без меч, чувам зомбита. Нещо не лагва. И връщам се в нашата базичка. За този епизод бях планирал да намерим само диаманти и може би ще направим кирпижан да изкопам малко обсидиан, защото ни трябва за Enchanting Table и това. Портал. Там надо. Аз ще гледам на пъстър. Ние хора, като се върнаваш, не всъщност, няма само на полза, защото просто не ми седя клипове. Съм чако бавно се върна, защото няма храна. Тъп. Не съм образил. Тук сега ще видите как се изкачвам нагоре и как излизам, защото сега 100% почвам да се чуят как се излиза. Много лесно. Мисля, че казах в един епизод, това е системата на EvilSite. Може да посетите профила в YouTube BG EvilSite 3. Също ще кажа да се пише. Така. Опа. Така се пише в YouTube. Добре. Напред сме с 8 диаманта. Дами и господа. Се намести малко. Това ме дразни тук. Чакай да намаля звука. Там. Аудио. И 8 диаманта. Сега си взем тази лопата, кирка. И тия 3 диаманта. Ще направим още една кирка. За да изкопаваме обсидиани и ще направим Enchanting Table. Вече напредваме. Напредваме трябва да си вземем. Четвърти епизод. Хляб. Хляба го имам, защото си брах феничката, а и да го първо да направих път, защото не съм ги вършил. Взе си опашка, за да вземем гравел.
сила. Пълно ще използвам неща. Редстоун система. Много кефи ме. Къщичката ми кефи как стана. Не е лоша. Може по-голямо. Здраво. Ако се чуете, ще убивам Драго заради там фермичката ни и пътя да си направим път. Правил. И път тук до късата, но това е с редстоун системата. Имам за нова кола. Тук ще има едно такова големо нещо. Голямо. И по-точно ще живея под земята. Ще има честрум, enchanting table, абе какви негости ще има. Хол, кухня, баня, туалетна и разни подобни. Къде беше лавата? Ох, смених си колата. И света малко, че може би нищо не виждате. Махнете лавата. И кофта извозичка. Имам 2%. Видях, че първият ми епизод е станал 80 милиона вече. Аз сме в първия. Третия ми епизод. Доста. Може и да хостна сървър. Също в момента търся някой, който да хостна сървър, защото нещо с крама, че не ми се получава, не мога да влезнат приятели. И ако някой знае как, може да пишем. Между другото, само ползвам. Докато събера обсидиан, защото ще събирам 20 за да имам и за портал. Значи вършам се след секунда. Върна с хора, събрах 16, защото смятам, че толкова ми трябват. И така, къде ми вижи сега, дайте го. 16 обсидиан. И сега приключвам епизода. И следващия епизод ще започнем работа долу по старите главни там. Enchanting Table, там Chestroom, къде? Да, Chestroom, аз им казвам Chestroom. Chestroom и гости и такива. Тук ще има още няколко гости тук. Не знам, още не са измислили, ще са. О, приятели. О, не ми дропна нищо. Съдът. Така. Си върнем Sugarcane, защото ще ми трябва за книги. Ще ни пара под съд. Ще направя пътечки на там. Това къщичка там със средства. С мината ми. Точно. Два май, 3 диаманта ми трябва. Два. Такова. 3 такива.
направи портал и приключваме епизода. Добре ми харесал. Скоро ще постам сервер, най-вероятно, защото преди малко говорих с един пич. Говорих с един пич, който каза, че може да ми постне. Майко! Това ще направя малко грозно ще е. Но ще го правя после пипа. Така ме беше. Почти винаги бъркам. Съм тук. Няма аз да правя такъв портал към недъра. Погледнах си клипа и видях, че пак се чувам така двойно. Но ще видя, ще се питам да го правя. Мисля, че знам какво. Поръчи още една кола. Хора, това ще за този епизод. Аз взях Пирос, ми беше Оливър Дъртеге. Да, сложно имена. И чао!